Така, да настроя само камерката. Здравейте на всички! Искам да покажа един много добре изграден комплекс. Жилищен комплекс. Така. Ще карам бавно, за да може всички да го видят. Съчетание между апартаменти, ето е първата сграда, къщи. Обърнете внимание на апартаменти, къщи. Обърнете внимание, че пред всяка къща има две паркоместа, че инфраструктурата е добре изградена, че всичко е вкарано под земята, че нямаме кабели на стълбовете, с хубава маркировка. Навсякъде е почистено и се поддържа. Има такса поддръжка, която е изключително допустима и позволяема. Човек може да си я позволи. Ето, тук минава една малка ръки. Къщичка, ето тук имаме бунгалава, направени на един етаж, те са много по-хубави, така изглеждат. Значи цените започват от 350 000 евро и стигат до 600 000 евро на тези, които са къщите на 3 етажа, които са вече с 4 спални, долу с голяма градина и така нататък. Така, защо казвам, искам да кажа, не защо казвам, искам да кажа, че цената е много по-поносима, отколкото същото нещо в град София. Защо? Защото същото нещо в град София е на същата цена. А въобще, ако мога да си го позволи човек и въобще ако го намери на такава цена, защото виждам, че подобни квартали в град София започват от 400 000 евро нагоре. Така, първо, тук един подобен квадратен метър излиза между 2500 и 3500 на квадрат. Смея да твърда, че това строителство е много по-добро от българското. Защо? Вижте сега тази къща.